става, пичове? Аз съм Алекс и добре дошли в днешният епизод на Roblox. Днес ще играем с един мой приятел. Кажи здрасти. Ето го тук, се разхожда и аз съм пред него. Днес ще играем на Doors и ще се опитаме да минем играта. И сега влизаме в асансьор. Ако не знаете какво е Doors е страшна игра в Roblox, през която минавате врати. Сега ще видите как се играе. И ще оставя линк в описанието за играта, ако мога. Алекс, дай да си направим едно предизвикателство, ако искаш. До 15 опита, поне 15 опита да се опитаме да я направим, защото сме толкова добри. Да, между другото не сме толкова добри. Така ли, аз съм играл преди това. Той не е играл. Дай ти да са 20 опита, защото видеото ще стане пределен. Да. След 10 опита имаме цел от нашият приятел. Че да стане поне половин час. Така. Хора, да знаете, че след 30 врата става трудничко. Да. Така. Нещо да е. Има и чудовища. Трябва да се криете в шкафовете някакъв път, защото те могат да ставят погледната да се криете. Като например сега премигва, което означава, че трябва да сте до шкаф или легло. Било е гълмотевици. Добре. От тук вече има шанс. Така, това е едно от чудовищата, просто гледай към земята това. До сега съм го срещал. Аз имам витамини и започвам да бягам напред. Трябва има и... Видите, това е много гадно чудовище. И мене ме уби. Така, хора, ако някой е играл играта, За пръв път го виждам това нещо. да, ако някой е играл играта, да ми каже как да мина това чудовище, защото е много гадно. Така, натискаме Play Again. Т.е. играе отново. Не знам защо ми е на български. Хора, ако ние не прочетем игрите правилно, колко брой игри сме изиграли, напишете в коментарите, ако сме сгрешили. И напишете хаштаг още за още игри с моя приятел. Така, вземам витамини. Това е много смърт, помни като искате да играем или Да. All Stars или FIFA, ако сте Така, я кажи колко лайка да направи това видео. Имаме цел, хора, 20 лайка. Така. 20 лайка. И ако искате, ако ви харесва това, което правя, и така вече правим, може да се абонирате за канала с камбанката, за да не изпускате мое ново видео. неговите нови видеа. Да. Алекс, да стане как при мен пък. Мисля, че това чудовище се появява рядко. Но и е много гадно. Но, защото аз съм на това не знаеш какво да прави, просто гледам. Ти си от едната страна, аз съм другата. Окей. Ключ търси на... Да, търсим ключ. И пари. монетки. Хора, между другото, ако някой път ви удари нещо в тази игра, отдолу ви показва колко кръв имате и ако намерите лепенка, тя ви помага и ви съзема кръвта, нали? Да. Мисля, че хората знаят.
са играли. Сега за тези, които не са играли, казвам. Да, ние обясняваме за тези, които не са играли. За тези, които знаят, да не ни обръщат внимание. И ние не сме били проблем. Така де, ти. И ти не си. Е. Колко, Няма колко пари имаш? 55 монети. 60 монети. 235. Пред шкаф стой. Сега, когато премигва, трябва да стоите пред шкаф. Сега! Защо стана там? Умря ли? Това... Брат, стана изведнъж тъмно преди да вляза. О, мага, хора сами сме. Човек, стана тъмно. Стана. Никаква идея. Тая игра нещо вече... Добре. Може да се слаба с мен. Спектейтваш ли, мам? Да. Добре. Продължаваме сами. Малко се даде, когато една игра прави някакво нещо. Айде, изведнъж. Прави обратно. Прави една яка. Да, гадно е, гадно. Тук може да се излиш. Не вярвам. Найста. Алекс да те пита нещо. Да. Ако каже някой консумираш. Може. Мерси. Тук хората... Защото хора са такъв момент. Препсува. Да. Кой е Алекс? Аз за клиповете се сдържам. Айде. Този прозорец вече ма дразни. Бъгваме, както виждате. Просто нямам хубав нет. Ами, стой долу скоро, не знам, може би горе при интернета. Ако баба ти не е набе телевизора пак. Това е лична информация. Да, хора да ме. 20 вата. Няма да има. Има пари. What? Казах ти. What the fuck? Казах ти, че има нещо. А ти се сдържай да не псуваш. Ще се опитам. Легин. Така, играем пак. Трета игра вече. Да. Дано да не ми излезе нещо, което да ме беси. И да ме накара, знаеш какво да кажа. Да. Кога ще се свържа? Не знам. Но дали ще бъде с теб? Никаква идея. Той не казвам, че всеки път ще взима с мен. Някой път може да не се.
Моля ключът за моята стая. Не мога да звъня. Погледай ли шкафчетата? Давай. Защо премигва това? Не е възможно. Според мен. Малко ми забила на мен. Но пък съм дорутен, не знам защо. Намерих ключ. Браво. И аз търся такива работи. Хора, ако искате, може другия път да снимаме някакъв паркур. Да, пишете в коментарите на какво да снимаме в Roblox или на Brawl Stars. Искате ли някакво хард-оби да снимаме, примерно? Да, на хард-обитата се изнервяме супер много. И ще ви стане смешно. Не казваме посуни или глупости, просто казваме простоти. Да, Алекс отворил си шкафа. браво. Така, хора, за малко... Ей, сега ще се върнем, защото ми излезе една работа, така че сега ще се върнем. Така, хора, поради технически затруднения сме лепнали от играта и почваме от начало. Но още доста до 10 капитан. Още 6 май. Да, нещо такова. Айде. Продължаваме напред. Може и да не мила правилно абсолютно да не слуша. Може. Няма нужда. Зад мен е нашия. Намали си малко звука на разговора. Така. Тъпите очи ми набиха половината демидж. На мен. На мен ми бъгва. На мен не ми е бъдва, но... Ако намеря две лепенки, ще ти намеря. Добре. Ключ. Намерих една лепенка, тъй като ако намеря друга, ще ти кажа. Няма да намериш. Толкова ще се опиташ, ама. Все пак ти днеска ми даде една. Да. Няма. Не намерих. Така. Ключа взели? Отваряме. Така. Заставам пред шкаф. Няма никой, давай напред. Аз мога ли да се увелича звука на играта? Не знам. Защото малко ме е страх някой шкафовете. Спокойно. Аз казвам. Аз имам звук на играта. Абе, той ти предния път ми каза, ама... Видях колко ми каза, че не взема. Всеки че умря. Хора, той има малко проблеми с телефона си и звука на игрите.
докато снимал. Ето го. Имам свещ. Сам сме. Шкаф. Сега. Излизай. И давай насам. Тук съм. Давай. Добре, че съм се усилил малко, да не имам представа да не имам нищо. Успя ли? Учи. Имам чувството, че ще пукна. Търси за стотинки. На мен. Половинка, чакай коя време. Аз съм на по-малко от половината. Давай насам. Сега трябва е. Тук сме. Не видях. Бъгвам и... Да, малко. Давай. Претърсвай стаите. Търсим, може би, ключ. Извинявам. За... Намерих лепенка, но... Нищо. Малко ми се получи нещо отвън, давай. Ключ? Коя врата ще отключваме? Чакай да видим коя бие. Давай насам. Чувам някакви звуци, та игра е много крипи със слушалки. Не е за хора с слаби сърца. Не, само ти. Ще тествам, че меджето да малко по-лесно. Трябва да избираме врата. Коя врата бе? Чакай, ще чакай. Не можеш да ми кажеш, брат. Едната, коя беше? Едната беше 19, сега би трябвало... Слушай, Аз ще... избираме между три врати. Не знам ти избери кой е. Ще избера най-голямото число. Според мен би трябвало да е 20. Добре, ключ имаш ли? Тук, там. Лепенка, добре. Ти казваш, че е 20-та. Би трябвало. 20 такива. Трябвало да е. Така. Дано иначе умирам. Опитай се да се дръпнеш по невъзможния начин. Тя е. Шкаф. Сега. Жив ли си? Добре. Диаманти. Давай насам.
Право напред. Остави ми го на мене. За палка. Ключ. Намерили? Добре. Трябва ми лепенка. Учи! Двадесет шест. Добре, че има време, в което да се върнеш и да я видиш. Шкаф, чакай. Нарочно изчакваме, за да видим дали ще светнат лампите, защото някой път се забавят. Като този момент. Сега. Къде си? Тук. Там. Сам. Я влизам малко. Трябва да си включи кабела. Добре. Добре, давай продължи. Приближаваме се към най-гадната врата. А именно 50-та. Където разделява вечерята. Хора. Оли. Почват да се появяват тия господа. Като стигнете вече до някоя стая, се таки мълчи. След 10 стая, таки мълчи. Ще ви гони едно нещо, от което трябва да бягате. И... да, ще разберете. До ето такова нещо трябва да стигнете и трябва да бягате. Максимално. А той винаги се затруднява на това. Аз се затруднявам, защото винаги не мога да се купя витамин. Така, и сега започва. Няма да има, защото трябва да се върнете да има. Ето тук. Вече... сега ще видите какво има. Казва се чудовището Сик. А то е циклоп. Да. Аз му викам Мазна. Така, клякам тук. Справям се. Тук е. Ляво. Тук трябва да избягвате ръцете и огъня. И аз умрях от ръцете. Много трудно, особено ако ви лагва. Аз умрях от огъня. Алекс, колко минути стана клипа вече? Не знам. Около 20. Айде, приятели. Добре успяхме да стигнем поне до 40-та врата. Да, поне до 40-та врата. Дай да се опитаме поне половината врати да ги минем. Поне. И тогава хора вече става адските гълъби. Какво си взема? Аз ми остават две минути само. След тази работа. Имах шанс да я прегавам. Сега ще ми някакво Взимам витамини. Взех
Всеки фенер. Ама за мен това беше рекорд, до ръцете не съм стигал, винаги умирам. Да, до ръцете той не е стигал. Така, отварям. Пред. Искам поне да стигнем до 50-та врата. Не, да. Дай този път да се опитам. Не, знаете ли какво? Айде, 10 опита, а пък преди 10 опита, ако стигнем до 50-та врата, клипа свършва. Ще видим. Надали ще стигнем. Ти ли слизаш в мазето или аз? Да, аз. Добре, той слиза към мазято. В мазетата спокойно хора, няма какво да ме преследват, тук някакво да ме уби. Има от тези учички, които те стряскат. Да, ако ви излязат от нея очички, трябва Да гледате навсякъде. Да ги оплашите. да си мърдате екрана на мапата. Е така. Си мърдате екрана и ги плашите. Поне при нас се получава. Намерих следващата врата. Добре, давай напред тук. Искам да направим спидран. Много крипи игра. Намерих шперци. Шперци. Локпик. Това помага хора да отключват всяка ключалка. Чи! На мен доста малко ми взе. Учи пак. Много гадни. Очите се. Хора, Алекс, кой беше това? Емоционален човек. What? What? Тата и бавка са. Добре, още 4 опита не остава. Да. Гледай ги. Той е много гаден. Аз виждам, че нещо примигва обратно, нямаш какво и някъде да се скрим. Някой път хора така става да знаете. Да. Бъгва. Да, това е път часо. Купи си. Аз няма да си купувам. Къде си? Да виждаш. Ти защо се виждаш те? Хора? Аз съм виждам с жълти ръце и лице, с странни дрехи, нали? Да. Се виждаш по същия. I love doors. Ама да. След пети опит, като видиш, с някой почнем да победим, става две жертви да играт. Надале. Надале. Знаеш ли? Надале. Според мен е... Аз мисля, че е така. И тук вече става по-трудно, защото е по-слабо. Но пак тези дрехи ги искам като скин. Причаме на най-големите нубове на Doors. I love Doors и отдолу. Е ръж. Ми харесва. Харесва ми. Той мисля, че ако умрете няколко пъти от едно и също чудовище, май ви ги дава. Няма тези скин.
Учи. Не, няма. Ето това е най-гавното нещо. Намери ли го, браво? Ако намеря лепенка, ще ти дам. Не, аз съм точно сега съм на това. Най-много Ботлярски изглежда. Омага, да. Колко му не типиш? 75. Колко? 95. Аз съм 60. Много влезе като просто ми чили на бутона да легна да вляза под следото. Да, гама. Пора и няма да се отучи малко ще по-малки екрани. Отключвай, ти нуп. Като пълни идиоти. Момче, което взима обрат яко на такива прилича. Тези, които са разбрали, които не са, Живи здрави. ще научат. Open the door. Алекс, има ли такова нещо, което пишеш на YouTube, че да можеш да приказваш, когато ти намират идента барба? Не. Да го покажеш. Ако имаше, щях да го платя със сигурност. Не, аз може би да ще го платя, че да е. Не, стига се. Учи. Няма. Има ли учи? Не. Това е. И хора виждам, някой път е в тази стая, където вляза да виждам, че е вляза в него. И е много газ. Да, у нея. Синици. Тъм. Айде. 13-та. Шкаф. Сега. Реално го видях. Тук. Брат, буквално като се отвори вратата, бога си надо. Пред мен беше. Отивай ти. Добре. Аз ще взема парите. Някой път ръчи тук в България, не го мъчи малко път. Давай. Омага ти си зад ми. Бъгна ми. Беше ли? Това гледай надолу. Голям коридор. Един момент, хора. След 50 абоната. Така че абонирайте се за канала. След 50 или 50 хиляди. След 50. Давай насам надолу. Защо клекнах? Дано това, което стана, да не се е чуло на записа. Притеснено ми е малко и... YouTube, че нещо ще се случи.
OG-тата, които помнят, преди, ето тази стая беше преди учите. Да, виждам. Само един вече помня това нещо. Я ще... Я пред шкаф. Така. Да. Да. Сега. Брат, защо ми е толкова притеснено? Защото играта е крипи, брат. Тя не е страшна, просто притеснителна ми идва. 24 или 25? Чакай да взема. 25. 25. 25. Трябва някой път май да проверявам и по-назад да научи. Да. Учи. Ще умра след малко. Трябват ми спешно лепенки. На много малко живот съм. Трябва да умирам. Трябват ми лепенки. Някой. Това е крипи игра. Тук. Чудовищата в тъмното по принцип казват пст и трябва да се оглеждате из целия екран. Хайде и твой. О, очите. Шкаф! Сега! Изкриви се. Да, оцелях. Брат, аз му там бях пред шкафа, ама не ми показваш да вляза. Бъгва. Играта е в алфа. Трябва да се върна. Продължаваме напред сами. Ще има някакви. Знае се. О, не дай ми витамин. Не. Така. Спринтираме. А много малко кръв съм. Хора, където е свитие, такава различка, там няма да знам. Да. Ето. Бъгна както винаги. Бъгна ми. Готово. Минахме го. Ха. Лепна го. Брат, радвам се, защо аз не мога никога да мина. Гадничко. Много е тъпо това, Знам. Лепенка, добре. Брат. Алекс, оня филм, дето гледахме оня ден с оня Турбо, как те казваш?
Не помня. Бойка. Коя от вратите? Тая, добре. Малко по-малко се приближавам до най-гадната врата в Дорс. Или е една от най-гадните, поне за мен. Да, както ми бърва, ще отворя вратата след 500 години. Така отворих. Ето, пак. Да, бърва. Така, хора, стигнахме до 50-та врата. Половината на тая игра. Най-гадната врата. Ало? Да. Приятелят ни няма батерия. Така че сме сами. Вече. Да. Как ще мина тази врата, не знам. Много гадно. Но все пак ще се опитаме. Книга. Тук няма кой да ми казва. Може би той ме гледа. Звъни ми. Аз му затварям, защото края. Creepy. Гадна игра, гадна. С тия саундове става още по-противно. Ще го изчакам да слезе, за да се кача. Трябва да издавам шум. На целия горен етаж ли няма книги? Има. Една. Бляц. Май ме усети. Слизаме долу. Не до половината да я минем. Ще ми стига. Книга. Кача се нагоре, добре. Много трудно, хора. Много трудно. И противно.
брат е глух. Всъщност не е глух. Трябва да издавам звуци. Крейпи игра. Не можем да му отговорим. Santa Voice Message. Santa Voice Message. Капац. Защо няма книги? Аз ли съм сляп? Или наистина няма книги? Пишете в коментарите дали искате да играем още игри с приятели. Омага! Той най-вероятно ще гледа клипа. Ще види колко близо е бил до мен. Светне някоя книга. Омага, как се очаква да я видя. Имаме всичките книги. Той е гори. Как се прави този код?
О, направихме го. Направихме го. Да. Какво ще ни каже нашият приятел скелет, който следи тук от много години? Да. Няма монетки. Добре, ще взема един фонар. Витамини. За кръста няма да има монетки. Така. Много трудно. Тръгваме напред, докъдето стигнем. Аз най-вероятно ще пукна. О май гад. Къде е ключа? О, буквално пред мене. Така. Така. Слизаме. Само да не избързам с излизането все пак, защото мога да умра. Дали е тази? Тази. Не тук. Смятайте колко трудно е да направиш кода сам. Отвратително гад. Целият треперя. Умра сега с моя. Лепенка, лепенка, лепенка. Как хилнахме се. Пак трябва да избирам врата. Моля се да избира правилната. Аз съм сляп. 59-та. Дали е тя? Да. О, добре. Добре. Сериозно? Мръсна гад. Влизаме в шахта. Добре. Бързо да излизам от тук.
Този път не каза пст. Ужас. Но, пак ли ключ? И тук ключ. Дой сега аз. Кое къде да го пробвам? Вече съм объркан. Така, дай ми лепенка. Тествам. О, брат. Дали ще мога? Не. Дали ще мога? Все пак да рискувам ли? Не, няма да рискувам. Виж работа. Ако умра, ще избесни. Сигурно много мога, ама ако вляза ще умра. Там сме. Хайде де. Така. Яко. Така. Ясно. 65. 64 избираме най-голямото число. Поне аз винаги го избирам. Не! Добре, хора, надявам се клипът да ви е харесал. Ако ви е харесал, може да оставите лайк, да се абонирате. Целта е 200 лайка. Моят приятел я даде. От мен, чао и до следващия път.